Да, очевидно. След като гледаш това, да. Не мога. Виж как ми подари прекрасната ми братовчетка, това е яко. Не нося диадеми, обаче това ще го нося. Forever and ever and ever. Because I like it. Да. Гуши на теб, чакай. Не мога така. Служи се. Aw. That's an awkward hug. Pedo smile. Ясно ми е тъпо. Моля те, дай ми нещо да правя, Боже. Да, така прекарвам петък вечерите си. Парти.